Здравейте, здравейте, здравейте. Искам пак тук да разлейте римите, не дейте. По-добре ние ще се справим. Сега ще видиш с рими точно как боравим. С хип-хоп, рап може да се справим. Всеки един глупак тук нареден ще оставим. Знаеш, тук няма проблема голяма. Тук тая яма парти падна тук веднага. Като шипове пак се унищожи. Човека пак си легна да спи, защото не можа да издържи на нашите рими. Всичките пак поеми ги в главата, в душата, отново в краката. Ритъм те, брат, за да паднеш на земята. Искаш ли да видиш как става тук играта с рими, брат? Ние диктуваме правилата, нотирата. Точно това се казваме, името значи, че се доказваме, че няма празно място, няма празна лента. И сега ще видиш къде е агента. Точен ли за мене е момента? Ти в моя кабинет ще си пациента. Взимам 2-3 новите дела и да видиш как работата е поела. По своя личен прът, за твоя прът искам да кажа, че боли ме газът. Защото фара на човека е като светофара. Най-големия газара, тука марихуаната на бара. Най-добрия и това е качулатия, адресът ти го знае. Всеки ден даже гледам, посещава, защото информация на другия се дава. Той иска да успява да ги лови, а обаче стъпва в някакви дълбоки кални локви. Нови идеи за създанията, тик-так. И така МС-та взимам на каша, довиждайки цветовете на дъгата. Мога да ти кажа, че миризмата ти ми е позната, точно като на лайната. Защото именно оттам излизат и словата през устата. Еба ти тъпия шарам, от нашата работа ще бъдеш надигран. Но пира за този, дето не притежава свежа глава. Плюс това имам още 2 текста, всъщност друг е ефекта. Нема рима, фристайл ми е дефекта. Толкова съм от него развален, че всеки ден като се събудя съм зарибен. Кажи ми, че съм хероман, битоман, просто съм най-голям. Затова не спирам да се друсам с вокали, с барабани и такива яки твари, дето обичат това да правят. Знаят точно как хип-хопа да направят. Времената ще ги пазят, а другите ще лазят. Времето ще покаже кои са прави, кои са криви, кои заспиват и къде са те амини. Здравиха се МС-тата всички, заеми ги, експлозията уби всички. Така е, накрая това става.